Здравейте всички, това съм аз, Алекс. Извинявам се първо, може да звуча малко странно, но съм леко болен, обаче задачата си е задача и трябва да си свърша работата. Не мога да се... така... да се измъкна. Това е... знаете, епизод на Кадър Мода. Вече се намираме в месец декември, който много обичам, защото знам, че след него идва януари, където винаги има какво да се прави. Първият бой е срещу Моркъмп на нашия терен. Домакини сме ние. Проливен дъжд се изсипва. Наистина, надявам се, че ще се получи един много интересен двубой. Както принцип винаги става, когато някой отбор гостува или ние гостуваме. Защото, знаете, скучни мачове в по-долните дивизии на Англия никога няма. Всеки се раздава на максимум и затова винаги се получават много интересни двубой. Но ето как падна и първият гол. Мулър подаде към Бърни Бенисей, който с топалка, за малко да скъса мрежата между другото, направи 1 на 0. Бърни Бенисей, който се представя страхотно, след като бе закупен от австралийския отбор, не мога да се точно, Gold Coast мисля, че беше. Тук вижте това, че исках да ви покажа цялата атака, защото това наистина е една много хубава атака. Погледнете само по какъв начин се разви, откъде тръгна Брена Киран и после виждате какъв пас получава. Много красив гол, много обичам такива голове, затова и реших да ви оставя цялата атака, да видите точно откъде се зароди и самият гол. Но много красиво попадение, много гол стил Хавиер Ернандес на Брендан Киран. Голяма хиена. Ето Ернандес, не го обиждам, просто наистина много добър нападател. Така завърши двубоя 2 на 0, вземахме си трите точки, след което естествено знаете, че понякога е стават и лоши неща. Виждате, Тим Пейн беше контузен за 3 седмици. Втора двубоя е срещу Бристол Ровърс като гости, които между другото по време на матча, точно преди да играем този двубой, бяха първи в, извинете, втори в класирането. И имаха матч по-малко, така че ако този двубой ми бяха победили, след това бяха вземали и щяха да намалят разликата ми почти на 7 точки и 6 точки преднина. Но и това ще стане, не се предстоявам за това. 100% съм сигурен, че сега сме в една така лоша серия, защото виждате, трудно успяваме да вземем своите победи. Играчите се изморят, имам малък състав и имам предимно само защитници и имам трима нападателя, единия секунду си сега игра с двама нападатели. Крилата ми не са от най-добрите, нямат много стамина. И общо взето винаги си е по-добре да имате по-голяма скамейка, но ето как, какъв гол тук отбелязва, просто уникален. Този гол наистина влиза в едни така, един от най-хубавите този сезон. По какъв начин просто докосна топката, вратаря нямаше никакъв шанс. Това е толкова елегантен завършек на една атака. По прекрасен начин вкара топката 1 на 0. Обаче не стояха безучастно Бристол Ровърс и виждате още малко след като ни отбелязахме гол, върнаха попадението. Кларксън отбелязва за тях. Не знам първото му име. Кларксън. Виждате центриране. Той е мушна топката по врата. Вратаря нямаше смисъл да ходи на първа града, защото всъщност, да, точно така трябваше да отиде там, защото защитниците ми... трима защитника бяха зад този, който центрираше, но ето какво се случва веднага. Не веднага, но няколко минути след като отбелязаха този гол, опитах на контра да направя една атака и те на моята контра направиха контра и Харолд успява да отбележи за 2 на 1 за тях в 33-та минута, мисля, че този гол не мога да видя точно. Но те успяха да вкарат, което е нещо много лошо за нас. Не знаех как ще реагират играчите. Тръгнахме в атаки, но правиха много опасни контратаки там. Какво се случи между уния двамата, не знам. И така завърши първото по време. Моите момчета не се справяха добре след отбелязването на първия тяхен гол. И след това, затова виждате, вкараха втория гол. Но ето какво се случва в 70-та минута, 71-та минута. Бърни Бенисей, който не прощава на нито един отбор, успява да отбележи по един страхотен начин, силен удар, ниско почти по земята, не вдигна много топката. Вратаря нямаше никакъв шанс от близко разстояние. Не беше и направено
не беше правилно позициониран. Извинете ме, много съм хремав, но съм я запушен и не мога да говоря както трябва. И така завърши двубоя, между другото. 2 на 2. Нямаше и почти никой, виждате, на... Имаше, но само в домакинския сектор. Не беше даже и почти пълен стадиона. Тук се изправяме срещу Честърфилд, които за момента, в който играхме срещу тях, бяха трети. С тях сме правили много интересни мачове. Гости сме тук, виждате. Какво прави? Мисля, че това беше. Мисля, че това беше, че Word Pro, извинете. За капитанът ни е Сами Мур. Мисля, че той е капитан, да. Защото не си прилича точно снимката. На снимката е с тъмна коса. Тук виждате с много по-светла коса. Забележете след малко, когато давам склада репорта. Мартин Тайлър и Адам Смит, обичайните коментатори на абсолютно всеки един матч. Как ни ги болят устите, не знам. Но започнахме много добре матча. Още в 21-та минута. Или мисля, не знам точно коя минута. 30-та, може би. Някой там от 20-та до 30-та. Бърни Бини се е успява да отбележи за 1-0 след пас на Люк Мур, който между другото има след тази асистенция, мисля, че 10 асистенции. И така завърши и първото по време. Нямаше много опасности. Между другото, Честърфилд играха много глупаво. Правиха абсолютно безмислени атаки. Центрираха мисля, че имаха един доста нисък нападател. Но така завърши и двубоя. Центрираха на този нападател, като знае, че аз имам Пим Балкенстайн и... Пим Балкстайн, или там както се казва. И Дейл Беннет. Тук виждате и склад репорта. Някои от играчите наистина са се подобрили, като Джеймс Уарт Проус, Кристиан Джоли, голямо подобряване има и Калън Макнаутън. Наистина добре се справят някои от играчите относно това. Брендан Киерн, който доста се е потрудил. Тук сега ще видите и тези играчи, които се познаем. Ангус Макдоналд, Майкъл Джеймс Руис. Този Майкъл Джеймс Руис взимат, сигурно ще се разделя с него, защото няма никакво игрово време за мене. Ето този Луис Харис взимата ще си получи така. Ще се върне при нас, защото наистина ще ми е полезен. Много мачове са в Empire League 2. И виждате тук класирането. Намираме се на първа позиция. Головете, чистите мрежи и тем подобните асистенциите и картоните реших да покажа по незнайно каква причина. Но ще се видим в следващия епизод. До скоро и лек ден!